Здравейте хора, аз съм Монги и ние снимам клип как да си снимам... Махни пък те. Как да си снимам екрана. Тук съм с мой приятел Сашо. И пробвах на него да обясня как се снима, обаче не знам защо не му стана на него. Надявам се на вас поне ви стане, или вие поне се надявайте да ви стане. То е много елементарно. Всъщност трябва да имате първо най-важното root на тела. Виждате в Google Play. Пишете рек. Ето и първото най-отгоре. Инсталирате си го и след това искате отваряне. За да ви се вижда хубаво екрана, между другото, добре да ви кажа, че разбрах как вече клипчета, които ще снимам, ще ми се вижда хубаво екрана, няма вече да е размазано и разпъсвам на никъде. Ето отгоре пишете 1200 тук пишете 1280. Тук оставяте bitrate 8 и максимално може да снимате 5 минути, ето както мене. А пък тук е аудиото, ако искате примерно да говорите. И тук е пускате рекорда и снимате. Аз примерно сега вече снимам и тук сега ако на стоп ще спра снимам. И така се снима екрана. Надявам се някак да се ви помогнал. И до скоро!